Връщаме у нас и ще ви покажем как се пътува в влак без климатик по време на августовските жеги. Решихме да я разберем след сигнала на наш зрител, който редовно ползва линията Радомир Кюстендил. Мъжът всъщност твърди, че пътуването преминава в страшни горещини, а прозорците не на всички мотриси се отварят. Румен Бахов си купи термометър и хвана влака за Кюстендил. Аз съм Румен Бахов и решавам да проверя достоверността на това, което ни е написал нашият редовен зрител. За целта си купувам билет на гара Радомир, но се качвам на съседна гара по посока Кюстендил. Въоръжен с термометър номер 1 и термометър номер 2, както и с достатъчно вода, ако изпитам остра жажда. Тръгваме с надеждата, че жегата няма да бъде допусната в салона на мотрисата, с която ще пътуваме на югозапад. Началото всичко изглежда спокойно, а ние чакаме да разберем откъде ще задуха климатика. Колко показва термометъра, бай Огняне? 34 може би. Нормалната температура е примерно 20, летно време 28, на 30 градуса вече не добре. Надеждите не се оказват на празни, а слънцето постепенно превръща влака в импровизирана сауна. Колко е температурата във влака от Радомир за Кюстендил? 34. Моля? 34. С бай Огнян Митев наближаваме красивия български град Кюстендил. Колко показва термометъра? Бай Огняне. 35. 35. 35, да. Да, 35 градуса. Което означава, че тази температура, нека да уточним, е на сянка, нали? На сянка. На сянка във влака при отворени прозорци. Има ли отворен прозорец? И при движение. И при движение. Едно и то има, защото охлаждането е по-голямо. Точно така. При динамични условия. Да. Така се казва. Какво ще покаже термометъра по Целзий на връщане, предстои да разберем. Слизаме в Кюстендил за кратка почивка. Мокри морни чова. После грабваме багажа и събираме кураж за обратния път към Радомир. Слънцето грее, а термометъра се катери нагоре. Навръщане от Кюстендил в района на Раздавец, термометърът вече е ударил 37 градуса по Целсий. Ето ви едно термометърче и кажете на уважаемите ни зрители колко показва този термометър. 39 започна. Страшничко, а? Страшно. Какво показва термометъра? Толкова 39. 39. Да. Страшно ли? Страшно. Пътувам вече, може би, трети път. В рамките на седмица и половина същата история. Попитах кондуктора лично аз, защо няма климатици, и той отговори, че са подали молба. За климатици? Да, че не работят климатиците. Подали са молба, информирани са хората, които трябва, но нищо. Ние нарочно седнахме на място, където да има отворен прозорец. Не има отворен прозорец и термометъра пак си хори където си иска. Да, толкова е топъл въздуха. Да. Просто не може да даде отражение. Госпожо Георгиева, дори и при 38 градуса върху лицата на хората може да има усмивка. Ето малко скъпоценна вода в малката ти шапичка, с която да измиеш лицето си. Доволна ли си? Да. Я помахай на камерата, за да видят всички какво ви съветвам да правят, когато температурата е, госпожо Георгиева, меко казано, висока. От националния железопътен превозвач ни отговориха, че след наш сигнал вече е разпоредена незабавна вътрешна проверка. И днес ще станат ясни резултатите от нея. Ръководството на дружеството е разпоредило и в посочения участък да бъде доставена вода за пътниците, каквато е практиката по основните направления.